Пукнат е купона и в момента се опитваме и гледаме да не излиза вода тук, защото стане късо. Велик ден, сухозайче! Добро утро на всички! Стига си викал! Добре дошли на Петица с Зарко. Днес смятам да бъде с мен. И днес ще имаме специален гост, майка ми. Всъщност, нека да я чуя какво прави. Между другото съм изкарал тия неща, защото зависи от майка ми дали ще тренирам сега или по-късно. Милена, добро утро! Добро утро, мама. Какво прави? Сега ставаш? Да. Кога ще идваш? Ох, но тя си пия кафето. Да, ясно, ще тренирам. Просто нещо, което правя сутрин е да си пия чай. После си пия алфамен, мисля, че беше. Да, алфамен. Тук са всички витамини, специфично за мъже, които трябва. Пия също така да термо X. Те са на свършване. Пия омега 3, 6, 9. Също така пия алфа, липоик. Липоид, не знам, асид, която подпомага за черния дроб. И естествено, за тези от вас, които ме следват доста време, знаете, че аз много трудно тренирам без някакъв стимулант, като кафе или преворкаут, азотен бустер. Не, чакай, чакай машина. Ти там фони аз това. Айде, айде. Да, бил майче на маса. Бучките са по-важни. Хора, това е майка ми, Милена, представи се. Милена, представям се. Големи филми, хора, докато разтворим буйчките. Ей, те са тук. Не знам, лилаво, синьо ли какво? Ти се. Мама, къде сте очилата? Аз виждам зърка. Той как го приличаваш, кафяво ли? Айде да ги пробваме тук, тя май седна. Да, лилаво, бе, човек. Стига, бе, как ще е лилаво? Ва, и това е червено. Ти какво трябва? После в кухнята се случи това. Майко, какво правим? Топлим вода, мамо. Не, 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 какво правим тук? А, не пита, страшна работа. Време историчка. Значи първото, което е, спряме котлона. Трябваше да отида до татко. Татко за радост ми даде котлон. Благодаря, татко. Първото нещо, което се случи е... Да. Пукнат е котлона и в момента се опитваме и гледаме да не излиза вода тук, защото стане късо и ще има точно. И сега сме тук. Така че... Какво ще се получи? Как ще да запълим? Добре ще от миналата година, които ни беше ги сварил. Човек. Поне ги сварихме. Може да е. А, и между другото, което запомнях от миналата година от видеото е, че първото цвет... Цвети, боже господи. Първото яйце трябва да е... Червено. Леле! В едната сложих кристали, пък ти помня в коя. Хора, имаме една много тъжна новина. Ако гледахте видеото от рождения ми ден, между другото... Правят видео! Ако гледахте видеото от рождения ми ден, изключително много благодаря за всичките пожелания. Опитах се да отговоря на всичките 500 коментари. Някои от тях само ми харесах, но съм чел всеки ден, така че благодаря ви. Но се случи едно много тъжно нещо. Бананът се скъса. Много, много тежко го приех. Нищо, за мен. Защо имаме хавлия тук? Да не се натрушат зърка. Моля те! Ще се начупят, така знам от баба едно време. Имаме ли тук жълтък? Добре, хора, имаме цели 10 яйца. Мисля, че за всичките 50 000 от нас ще ни стигнат. Това добре изглежда силна. Уау! Знаете ли историята за... Велик ден, сухозайче! Кажи ми. Да не стане инфекшн. Ще историята за... Ще ме не слушайте! Велик ден, сухозайче, през 69-та година, знаеш какво направил? Не знам. Съм дал шоколадовите яйца. Да. И Велик ден, сухозайче, отишло и така попушкал на всяка една врата в квартала. И... И започвам да раздава яйцата, само че яйцата били от шоколад. Въпросът е, че той е правил яйцата в туалет.
Веднага ме дойде на ум. Да. И знаеш ли какво правя? Колко е това? Та, хора, знаете ли какво правя той, освен че чукал на вратите? Той търсил децата. И ги давал на децата. Обаче децата им намирисвало нещо в яйцето. И кога и всяко едно детенец, което отказвало яйце, то го пиел. Зърк открих чудесото. Така че пазете се, хора, не отваряйте на зайчето. Окей? На великденското зайче няма да отваряте. Защото? Ето го, ето го, това е кристалът. Чакай, чакай, чакай. Ти видя ли как се обръщаш го? Това са върхци, бе, хора. Да, много яко. Магия. Няма да ти кажа какво сложи. Великденското зайче го омагиосало. Разкажи някаква история. Каква история да ти разкажа, Зарко? Ами, не знам, някаква история. Сега не е външно. Разкажи нещо за миналото ми, като малък. Какво, например? Много обичаше Великден. Аз също обичам Великден. Да, и... Аз сега ще да ходим на църква. За жалост, това няма да отидем. Но пък имаме свещички от Израел, да. Божи гроб, ще си ги запалим и пак ще се почувстваме добре. Да. Миху, ставам, а? Чао. Не, аз имам друга работа. Гари, вижте яйцата, бе. Който? Гари? Гари динозавър. Гари? Боже ми. Много забавна. Що си ме родила с дефект? Това не е дефект. Това е дефект. Не е. Аз съм бъгав. Не си бъгав. Не, всички, да, които като мен не мога да казват ра, не е дефект, просто аз ще го. Не, то може да го казваш, трябва че упражнението не е. Мога да кажа трактор, мога да кажа и трактор. Гледай, нищо не стана, нито... Готин цвят е, за какво говориш? Да, ма виж, не е рано. Пастирано си не. Пастирано си не. Ящо сега, виж, каква ми е идеята, мама? Каква ти е идеята? Мажим с C200. Ето съм накъсала едни листчета, които много ми харесаха. Късах, които... Трябва да ги залепя. Вираш. Димек. Димек. Или сиреч, там както му казват и не знам коя е по-правилната. Димек. Бургас батьо. Това е за да скрием чупените яйца. Вираш ли? А после да ме обутаме някой, като си буракаме. Ти няма ли нещо някаква работа свършиш? Това е едно. Чакай, ще му сложим прокача. Не, малко прощавайте. Ще към кожен. Чакай бе, може да стане хубаво като съпни. Тихо! Май си прав, нищо не стана тук. Това е Милен Крафтс гледа. Пинтереса гледа. Пинтерес? Да. Да. Те е лъжа такова, манът. Манът, нали трябва да набираме? Да, но умрат така. Аз от той винаги моите заглавия винаги са такива. Смисъл реални, не са някакви клипбейти. Ама то това е идеята, не да лъжиш хората, че става всичко. Не, не става всичко. Кой да трябва, брат, кинти, мама? Стига с тия кинти, не са всичко, пък живота ти е кинти да му се не вери. Ами, ако е обесна. Не иска ги имаш, три ги няма. Хубаво, дай още една боя, направи го. Дай. Нищо не стана, излагаха ма тези. Искат някаква идея интересна да покажат, то не ми се получиха нещата. Нищо, важното е, че нарочно видеото са казва, елате да бъдете с деца с нас, защото... Да. Но пък виж, че защото ви сте от семейството и вие идвате да бъдете сами заедно яйца. Да, исках идея да им дам. Някой дето има повече време, му се занимава с глупости, обаче... Накрая кажи, че декупажа не струва. Да, най-це обаче. Боже, това наистина е много грозно. Добре, карай, стой го сега да се. Ай, сега, стой го лиса. Това е мега грозно. 20 минути загубих се има. Това е слепило да знаеш. Вземи. Окей, това е готино. Зарка, виж, твоето стана какво е стана по-красиво, мам. Давай. Да кажи. Там да си е това. Виждате ма хората какво правя сега, нека да му видят. Може чакай, да стане? Да, чакай. Чакай да те видят хората. Аз така предлагам. Какво ще правим сега? Сега, мани ги тия бокуци, тия хапченца, ще ви оставим за друг път. Пробвам, ако стане, ако не е хвърлям голяма работа. Майко, ти си глуш ли съвет човек? Тихо, Светозаре, сега като стане нещо яко ще видиш. Имам търпение да видим помията. моля да стане. Нищо не стана. Не, то ще стане. Това ми сядам вече, аз съм на гост. Той червеното първото, мога ли го направя с този прокат? И моето стана готино. Да, може ли? Или? Не.
за 5 минути, който направи по-хубавото яйце, печеле една дъвка. Окей? Окей. Hey Siri! Create a timer for 5 minutes. Okay, 5 minutes and counting. Айде! Искам да видиш жълто яйце. Много искам да видиш жълта боя. Уджава! Усъх се. Нищо, вземи друга мама, тук няма да стане. Останала е тук, иди. Пеши се! Да. Стига купя! Искам като това много е красиво да прави го пак. Как го направя? Зарка! Не знам колко време имам! Добре, каква ти беше идеята с твоето яйце? Аз исках да има брокат, исках да стане като златно. Исках друг цвят, но не ми се получи. Бе, ако сложа в жълтото, виж не личи, че е било в жълтото. И затова си едно като фолио. Ага. И стана. Добре, аз лично се опитах да достигна галактика. Мисля, че се получи горе-долу, защото има всякакви цветове под броката. Има синьо, има лава, има жълто. Но оставяме на вас да решите кой печели дъвката. Така че в момента ще ви излезе горе в ляво едно И, което може да гласувате на кое е по-хубаво яйцето. Ами след всичката тая цапаница, разбрахме, че боите не са за яйца, а са за ръце. Също така, понеже боите бяха зле. Слабички. Използвахме броката поне да заприличат на нещо яйцата. Кое от тук ти е добро? И това е много хубаво. Това също и това също е много хубаво стане. Номер едно ще е това яйца. Добре. Номер две ще бъде галактиката. Номер три е чисто златното, смисъл да. Всички други са пълни пони. Да. За съжаление не се получиха нещата, както ги мислите, нито декупажа се получи. А да, декупажите няма да коментираме. Ти нарочно го закри с всичко това, само и само не ми се вижда. Ами хора, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Пожелавам ви един хубав велик ден. Да. Експериментирайте. Ето виждайте. Ние имахме брокат под ръка, вие може би с нещо друго ще бъде. Да, за радост. Мисля, че може да измислите много други варианти. Просто ние не сме толкова образовани в тази сфера. Креативни сме. Не сме толкова креативни, да. Но ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако искате, абонирайте се. И... Весели празници. Да. Празно изкарване. И се пазете от великденското зайче.